Това е моя мъж Иван. Преди няколко дни скъса ахилес и сега е в гипс. Радвам се, че не е паднал духом и вчера ме посрещна, прибирайки се след работа. В тази ситуация аз избрах да не бъда в ролята на жертва. Винаги ние избираме. Приех случилото се такова каквото е и избрах не да бъда в ролята на жертва, а да поема отговорност за нещата, които аз мога да направя в тази ситуация. Благодарение на работата ми със себе си през всички тези години, в които се развивам, това супер много ми помогна и за това сега приемам така ситуацията. Запомнете, при една такава ситуация света не спира да се върти. Това е предизвикателство, както за съпруга ми, така и за мен самата. Приемам го и продължавам напред. Тази ситуация идва, защото по един или друг начин той се е привлякал и идва, за да ни покаже нещо. Нещата, които сега правя за себе си, са медитация, дишане, разходка сред природата и разбира се фокуса да ми е върху красивите неща. Ти как се справиш в подобни ситуации? Сам или имаш нужда от помощ? На мъжа ми изготвих комбинация от капките на Бах, за да премине по-лесно през това и да бъде хармонизиран. Баховата терапия е един природен продукт, с който аз помагам на себе си и на семейството ми, за да преодолееме подобни такива ситуации или ситуации, в които изпитваме страх, имаме тревоги, имаме натрапчиви мисли, изпадаме в депресивни състояния или имаме паник атаки. Аз съм Бахов терапевт и мога да ти помогна.